Добър ден! Ще ви помоля, две коли долу са спрени на хода и не може да влезе автобуса. 25, 28 е едната, другата, какой друга номер ще му? 13.33. Спели сте на входа или може да влезе автобуса с ансамбъла? Ще ви помоля да преместите колите. Тук ли са хората? Да, кажи. Ами да бе, да, но това е въпрос. Извинявайте, не разбрах, тук ли са шофьорите на двете коли? Ще ви помоля да ги преместите, защото автобуса не може да влезе. Добър ден! Пред вас е женският хоров състав за народни песни от село Балван с художествен ръководител Тодор Арнолдов. За вас те ще изпълнят 4 песни. Аз ще припомня някои, може би малко позабравени, лапсарови стихове. И понеже сме в Балван, първата песен, която ще чуете, е хим на Балван. Текстът е написан от Данка Пенчева, родом от село Балван, а музиката е от маестро Михаил Дюлгеров, който тази година на празника на Велико Търново беше удостоен заслужено с почетната титла почетен гражданин на Велико Търново. И така, нека чуем хим на Балван. На жена му, Бойка Вапцарова, писано е след арестуването му. Понякога ще идем в сънети,
като нечакан и далечен гостенин. Не ме остави ти отвън на пътя. Вратите не залоствай. Ще влезна тихо. Кратко ще приседна. Ще впеля поглед в мрака да те видя. Когато се насите да те гледам, ще ти целуна и ще се отида. Следващата песен, която ще чуете, е „Имала е майка“. Написано е „Часове преди разстрела“. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казват, е епична. Аз паднах, друг ще ме смени и толкова. Каквото значи някаква си личност. Разстрел и след разстрела червей. Това е толкова просто и логично. Но в бурята ще бъдем пак с теб, народе мой, защото се обичахме. Следва песента „Пиринска младост“. Thank you.
Което ще ви прочета, е едно от стихотворенията на Вапцаров със заглавие Пролет. С пожелание за пролет не само в природата, но и в сърцата и душите на хората. Пролет. Отвънка ухае на люляк, отвънка е синьо небе. Приятелю, птиците чули, отвънка е пролет, здравей! Дори през бензинните пари, през пласт от стоманнията, тя иде, вратите разтваряй и бодър срещни пролетта. Тя пита, стоиш ли на поста, не клюмна ли вече глава, и после те грабва и носи на своите светли крила. В очите ти пламват пожари, кръвта ти немирно шуми. Пред тебе светът се разтваря, разтварят се слънчеви дни. И последната песен, която ще чуете, е Оледени равни двори. Oh, yeah.
За фолклорен ансамбъл към читалище Нива, село Балван. Добре дошли, другари! Добре дошли, драги гости на честването на 71-та годишна от героичните сражения край село Балван. Битката, при която 38 партизани водили сражение срещу 4000 жандармеристи, полицаи и войници с автомати, минохвъргачки и оръдия и под подлогите от два самолета. Днес почитаме тази битка, която предците ни показаха беззаветна храброст, желязна дисциплина и умение да побеждават. На днешната дата, преди 71 години, близо до село Балван, село Крушево по-точно, без съд и присъда са разстреляни 10 атаци. Днес почитаме и тяхната памет. Хората на тежното събитие са Кристиан Вигенин, секретар на Националния съвет на БСП. Йордан Стойков, член на изпълнителното бюро на БСП. Вероника Далипалкова, председател на Младежкото обединение на БСП. Мариана Бояджиева, народен представител от Велико Търновска област. Кирил Добрев, народен представител от Габрово. Валентин Ламбер, областен председател на БСП Велико Търново. Петинка Михайлова, временно изпълняващ длъжността областен председател на БСП Габрово. Сред нас са и кметовете на община Павликени, инженер Иванов Манов и кмета на община Сухитол, инженер Пламен Ченев. Председателите на общински съвети на БСП в Горна Оряховица, Сивлеево, Драново, Стражица, Павликени, Лясковец, Сухидол. Председатели на Българския антифашистски съюз от областите Габрово и Велико Търново. За да ни запознае с историческата справка за героичния подвиг, каня при нас Михаил Михайлев. Падна честа за историческата справка, за тази героична битка, която до ден днешен помним и ще продължаваме да помним. Габровско-севлиевският партизански отряд е създаден през лятото на 1943 година от съществуващите 6 чети в Габровската и Севлиевската околия. Те формират два отряда и започват решителни действия същото лято.
Своята първа битка партизаните провеждат в габровското село Зелено дърво. Последват акции в село Петко Каравелово. През месец октомври двата отряда се обединяват. В състава на така обединения отряд влизат над 70 бойци с боен командир Христо Орловски Митко, а по-късно Иван Райков Владо, които последователно се сменят от другарите Стоян Бачваров Мишо, Христо Дянков Кирчо и Цанко Ганчев Бурчук. Първата акция на отряда за ознаменуване на съединението на двата отряда е проведена на 22 октомври в село Бериево, последвана от акция в Севлиевската околия. Зимата партизаните прекарват в Балкана. Отрядът издържа на най-тежки изпитания. Дори при постоянните полицейски и войскови блокади на селищата на горите и Балкана, благодарение на огромните връзки от помагачи и атаци, отрядът има редовно снабдяване. Пет тежки битки води отрядът през зимата на 1943-1944 година в селата Химитли, Бузлуджа, Варениците, Равна гора и последната битка при селата Крушево и Балван, която днес честваме като Балванска битка. На 28 март 1944 година отрядът от едва 38 партизани е открит от полицейска част, която разбива след кратка престрелка. Отрядът бързо се изтегля към село Горско Калугерово, но е застигнат и обкръжен от големите въоръжени сили, изпратени от Севлиево. След няколко успешно отбити атаки, партизаните минават в настъпление и пробиват обръча. В боя е тежко ранен командирът на отряда Иван Райков. С това Балванската битка започва. Властите организират тотална блокада. Операцията срещу партизаните се ръководи лично от тогавашния министър на вътрешните работи Дечо Христов. Началото на битката е неочаквано. Партизаните действат бързо. Те лесно пръскат и обезвреждат първата група от движение. През деня влизат в бой с няколко полицейски и жандармерийски групи. Отрядът трябва бързо да се изтегли в райони, където има големи гори и където снегът се е стопил. Щабът решава оттеглянето да стане в посока село Емен. След 2 часа пътуване партизаните са блокирани до село Добромирка от жандармерия, полиция и войска. Караулът открива огън по партизаните, за да ги задържи до пристигането на главните сили. Отрядът се насочва към село Балван. На 29 март сутринта отрядът е открит и обстрелян от самолет югозападно от Балван, а последствие на ново обкръжен. В тежкия бой продължил до вечерта е убит новия командир, Стоян Бачваров, Мишов. Ядрото на отряда вече само от 22 бойци, жарени от куршумите на прилитащите самолети, успява да се укрие в гората. Командването е поето от Цанко Цанков. Партизаните успешно отбиват атаките на правителствените сили и успяват да пробият обръча. Срещу тях в гората вече са части на Търновския гарнизон. Над главите им кръжат самолети. По време на цялото сражение партизаните не забравят дадената клетва. В боя срещу враговете да покажем пример на мъжество, устойчивост и героизъм, да бием врага до последния патрон, докато топят сърцата ни. И да удържим победата над фашистските палачища. Самолетите се оттеглят да стъпва пехотата. Войниците и жандармеристите се вдигат два пъти в атака, но партизаните ги отблъскват с точната си стрелба. Всеки от тях защитава своя отбранителен сектор и поваля всеки противник. Позицията на отряда се оказва удобна за водене на битката, защото войската не може да ги нападне в тила. Напразно се мъчат офицерите да вдигнат войсковата маса срещу партизаните. Те са само 22, но тяхното мощно ура е колкото на хиляди бойци. Боят продължава до вечерта. Патроните са на привършване, при войската настъпва временно затишие. Кални, одимени от барут, партизаните надигат глави. Положението още е тежко за тях. Тогава щабът им взема смело решение, използвайки тъмнината на всяка цена да се измъкнат от обкръжението. Прикривайки шосето водещо към Севлиево, противникът още не е открил умелото им измъкване от позицията и дълго след това стреля в онази посока. Така завършва Балванската битка. Отрядът се изтегля към село Добромирка, като в цялата битка дава жертви 11 убити, 2 ранени и 2 пленени, вследствие убити. Оцелелите 14 партизани се присъединяват към основните сили на отряда. Тук е мястото,
да прочета имената и на десетимата ятаци, които също загиват на 29 март 1944 година на местността Бряста край село Крушево. Това са Илия Ненко Вълчев, баща на партизанина Ненко Илиев Лазар, Христо Петров Димов, Илия Петров Димов, Атанас Караланов Попов, Кънио Христов Кънев, Трифон Христов Станев, Иван Минков Иванов, Иван Христов Влаев, Кубан Първов Кубанов, Стефан Цвятков Станев, най-малкият атак, не навършил 17 години. Високият морален дух и съзнанието за саможертва в името на техните идеали, качествата и бойното майсторство, калени в дългите месеци в Балкана и в дългите битки с полицията, са основните предпоставки Габровско-севлиевският партизански отряд да излезе победител в Балканската битка. Победата се дължи и на здравата връзка на партизанския отряд с народа. Всеки боец от отряда се хвърляше в бой със знанието, че е частица от велика армия, че се бори за осъществяването на идеи, по-големи от личността на всеки от членовете на отряда, спомнят си участници в битката. Това е кратката историческа справка. Доскоро можехме всички ние да чуем така посланията и на живите партизани, участвали в тази битка. За съжаление, те вече не са сред нас, но ние ще помним това, което те сториха тук, на този монумент и в къщи, когато имаме нужда от морална опора и сили за бъдещето. Уважаеми гости, скъпи другари, нека с минута мълчание да почетем паметта на 38-те герои от Габровско-севлиевския отряд и 10-те ятаци загинали 44-та година. Поздравителен адрес от името на Михаил Миков, председател на Националния съвет на БСП, ще прочете Вероника Далибалтова. Здравейте, другарки и другари, скъпи гости и съграждани от Габрово и Севлиево. Въпреки лошото време, самия факт, че сме се събрали днес тук, означава, че помним историята и няма да забравим онези, които са паднали в името на това българите да бъдат свободни и да не бъдат тероризирани. Уважаеми другарки и другари, от името на Националния съвет на БСП, парламентарната група на коалиция БСП Лява България и от свое име поднасям най-сърдечни поздрави към вас. Хората дошли да поднесат своята почет и преклонение към паметта на 38-те загинали партизани в Балканската битка. Партизаните от Габровско-севлиевския отряд, загинали през 1944 година в тази битка, бяха млади и жизнени хора, имащи своите мечти и своите стремежи. Те имаха една голяма и висока цел – борба за справедливост, за по-добро бъдеще на българския народ и България. Затова всяка година ние, признателните техни потомци, идваме на паметника Балканската битка, за да си спомним героичния им подвиг. Партизанското движение в региона, организирано и отръководено от Българската работническа партия, проведените акции от Габровско-севлиевския отряд, неговите загинали герои и днес не са забравени. Те винаги ще присъстват в историческата памет, а техните подвизи за велика и велика саможертва ще бъдат винаги ярък пример за родолюбие, както за днешните, така и за бъдещите поколения. Още веднъж поздравявам вас, участниците в днешното събитие. Желая ви здраве, бодрост и все така успешно да работите за провеждането на политиката на БСП, която е политика, спасителна политика за социална справедливост и солидарност. Политика в името на прогреса на България. Михаил Миков, председател на Националния съвет на Българската социалистическа партия, председател на парламентарната група на коалиция БСП Лява България. Честит празник! Давам думата на Валентин Ламбев, председател на областния съвет на БСП Велико Търново за официално слово. Уважаеми другарки и другари, скъпи гости, скъпи приятели, първо искам да ви приветствам с добре дошли на това свято за нас място
на това място, на което загинаха наши другари, за да не има нас, за да има днес свободна България. Изминаха 71 години от тези трагични събития, в които загинаха много млади другари, борейки се за свобода, борейки се срещу фашизма, борейки се за справедливост и за социална държава. И когато в днешните дни някои псевдоисторици и псевдополитици отричат тези събития, ние трябва ясно и категорично да заявим не на фашификацията на историята, не на отричането на борбата за свобода и за справедливост в България. На днешния ден, в навечерието на 70 години от края на Втората световна война, предизвикателствата пред нас да пазим мира, да пазим единството на нацията са по-големи от всякога, защото нацията ни отново е разделена, противопоставянето отново е на дневен ред и ние, като потомци на тези българи, загинали за нашата свобода, се длъжни да пазим тяхната памет и да се борим за свободата на България. Днес, когато се налагат санкции на Русия, когато се опитват някои хора да противопоставят България на един братски славянски народ като Русия, ние трябва ясно и категорично да кажем не на санкциите, не на войната, да на приятелството с Русия. Искам да ви поздравя, искам да ви пожелая да сте живи и здрави и искам да ви кажа, че ни предстои битка след по-малко от 6 месеца. Битка за България, наречена местни избори. И призовавам всички вас да се включим активно в тази битка, защото залога е бъдещето на България. Поклон пред паметта на загиналите. Позволете ми да дам думата на Кристиан Вигенин. Уважаеми другарки и другари, скъпи приятели, винаги се вълнувам, когато скланяме глава пред подвига и саможертвата на младите хора, които направиха така, че България да измие срама от участието на страната на хитлеристката коалиция. Всъщност тези млади хора участваха в една битка, която беше европейска и световна битка срещу фашизма. Една битка, която благодарение на тях завърши с победата на 9 септември 1944 година. Една победа, която отвори една нова, различна страница за България. Една страница, която в продължение на години доведе до това, че всяко дете можеше да получи образование, всеки човек можеше да живее достойно, да има своята работа. Доведе до това, че България стана една от най-проспериращите европейски държави. Всъщност, антифашистската борба, партизанското движение, една от най-светлите страници в българската история и период, с който нашата партия трябва да се гордее. Тази антифашистка борба доведе и до победата във Втората световна война, която завърши в Берлин преди 70 години и в която и България, благодарение на тези млади хора, имаше своя принос. Пренаписването на историята, опита да се забрави това, което е направено, продължава и днес. И тук трябва да кажем, че българският президент е на път отново да сложи позор за България с отказа си да участва в парада на победата в Москва на 9 май. Това е нещо, което смятам, че ще възмути не само нас, социалистите, а всички прогресивно мислещи български граждани. Ето защо, освен че трябва да пазим паметта, ние трябва да направим всичко по силите си, за да сложим край на едно управление, на една политика, която отрича героизма на миналото, е една политика, която иска да забравим фашизма, да забравим това, което е представлявала България в онези години и да забравим
всички постижения, които са станали след 9 септември 1944 година. Много ми се иска днес, когато ни е трудно, да си спомним за това какво се е случило тук, в Балван, какво се е случило на десетки други места в България, където партизанското движение е дало своя пример за това България да се гордее със своето минало. Нека да бъдем мотивирани, нека да имаме силите и сега, на есен, когато пред нас предстои ново предизвикателство, да спечелим, защото от това има нужда България, от това имат нужда децата на България. Поклон пред паметта на героите и много сили на всички от вас за битките, които ни предстоят. Давам думата на Мариана Бояджиева. Скъпи другарки и другари, уважаеми близки на загиналите в антифашистката съпротива. Всяка година в края на март, когато природата се събужда за нов живот, ние идваме тук, на това паметно място, за да почетем паметта на загиналите в Балванската битка. Благодаря на всички, които през тези години не забравиха тяхната памет, не допуснаха да зараснат пътеките към антифашистските паметници във Великотърновския и Габровския край. Благодаря на хората от село Балван, които наистина не само пазят паметта, но и помагат всяка година този паметник, заедно с нашите младежки организации, да ни посрещне в този добър и приветлив вид. Благодаря на хората, които преди години, когато беше осквернен, направиха така, че да бъдат възстановени скулптурните фигури. В днешния ден, както ни припомниха нашите младежи, ги няма живите участници в битката. Леля Мунка Полузова, Бай Трифон и всички, които ни припомняха всяка година героичната епопея. Но вие сте тук. Хората, които десетилетия наред идваха заедно днес с децата и с внуците, защото най-важно, освен писменото, да остане живата памет сред социалистите, симпатизантите, сред антифашистите. И днес мисля, че е важно да си припомним, че на затворените къшки музеи, като на баба Съба Енева в село Коевци, вратите вече са отворени, за да могат да дойдат младите и да видят историята на антифашистската борба. Защото тези герои, които оставиха своя млад живот пред ултара на България, техните съратници, техните другари посветиха своята борба на един по-добър, по-достоен живот, на това България да има принос в общата битка на страните от цяла Европа и света, за да бъде победен фашизма. И днес ние наистина не бива да забравяме, че продължават десните сили в България да отричат, че има фашизъм, да отричат, че има убийства. Това не трябва да допускаме и не само на такива паметни места, но и във всички наши срещи, във всички наши изяви, които имаме като народни избраници. Тези поклонения тук на Балван и на паметните места в Габровския, в Великотърновския край, които ни предстоят през тази година, за нас винаги са били една възможност да потърсим сила, кураж, за да можем да продължим нашата борба. След предсрочните парламентарни избори през 2014 година, Българската социалистическа партия остана в опозиция, за да бъде вярна на своите избиратели, за да бъде вярна на необходимата лява политика на България. Трудно е в момента, защото само за 4-5 месеца дясното правителство на Бойко Борисов успя да замрази 14 социални плащания за майките, за децата, за възрастните хора, за инвалидите. Ние продължаваме нашата упорита борба и в парламента, внасяйки закони, които са в интерес на трудовите хора. Ще работим така, че парите от държавния бюджет да бъдат само за държавните и общински училища, да бъдат за здравеопазване, което е в интерес на хората, а не когато се наложи да се лекуваме, да плащаме. Ще работим за това да отстояваме каузата
България да не страда от икономическите санкции срещу Русия и ще отстояваме с нашия глас в парламента срещу икономическите санкции срещу Русия, срещу един братски приятелски народ. Предстои ни важна кампания за местните избори. Ние знаем, че хората са угнетени от бедността, разочаровани от това, което не беше постигнато в годините на прехода. Но е важно да се подготвим заедно с нашите кандидати за кметове на общини, за кметовете на населени места и общинските съветници, да предложим лява политика, която е в интерес на българските трудови хора. Затова се обръщам към вас. Трудно е. Понякога трябва да преживяваме разочарования. Но наистина тази отговорност, която сме имали като социалисти, като симпатизанти на лявата идея, сега отново да ни мотивира да се подготвим, да подкрепим нашите кандидати. Пожелавам на всички здраве. Пожелавам успех в предстоящата кампания за местните избори през 2015 година. Вечна слава на героите загинали за свободата на България, за социалистическия идеал. Да живее България! Давам думата на Кирил Добрев, народен представител в 43-то Народно събрание. Уважаеми другарки и другари, за пореден път съм респектиран. Респектиран от това, че повече от 70 години ние носим в сърцето си онова, което са имали нашите предци. Повече от 70 години намираме начин да сме заедно. Това е първият сигнал, че нашата партия има бъдеще. И това е сигнал, който показва, че ние не сме политическа еднодневка. Защото дълбоко в себе си носиме вярата. А партия и хора, които имат минало и помнят своето минало, ще имат и бъдеще. Днес няма да произнасям политически речи, а съм решил да поканя на сцената един млад приятел. Другаря Андрей. Заповядай, Андрей. И за всички вас и нас ще кажем едно стихотворение, балада, което вече не се учи в учебниците. Но съм убеден, че всички вие ще научите вашите деца и вашите внуци. Другарю Андрей, готов ли си? Ти си. Силно. Вяра, ето аз дишам, работя, живея, изтихва пишата и както умея. С живота подвежда, се гледаме строго и боря се с него, доколкото мога. Живота сме в разпра. Чури, живота сме в разпра. Но ти не разбирай, че аз мразя живота. Напротив, напротив, дори да умирам, живота с грубите лапи пчелични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Да кажем сега ми окачат въжето и питат, как искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна, свалете, свалете, те по-скоро свалете въжето, годей. За него живота направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето, бих влязал в дривна ракета, самичът бих търсил простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл да гледам как горе небето си не. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, вие вземате колко? Пшеничено зърно от моята вяра. Бих ревнал тогава. Бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще стане? Какво ще остане от мен тогава? Миг след грабежа ще бъда да размишлен. И още по-ясно, и още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, по-мъдър,
А как ще штурмувате моря? С куршуми? Не, неуместно. Аресто, не струва. Тя е бронирана, здраво в гърдите. Бронебойни патрони за нея няма. Няма открити. Това е Андрей. Прекланяме глава пред паметта на безстрашните герои, за да почетем тяхното дело. Днес младежите от младежкото обединение на БСП ще пуснат небето в 4 бели гълъба. Те са символ на свободата, на надеждата и на героизма. Символ, че не сме забравили и днес утрема на 38-те партизани. Да е вечна тяхната памет. Да дойдат тук, за да може всички да видят как излитат белите гълъби. От областните съвети на БСП Гаврово и Велико Търново, от общинските съвети на БСП Горна Оряховица, Дряново, Гаврово, Севлиево, Павликели, Лясковец, Сухи Дол. Цветя от признателни граждани. Сейчас приедем и поедем.
Нашата програма продължава с стихотворение авторско на Райна Ботева. Паметници, каменни, каменни, пламенни, пламенни, рози разцъкнали, макове алини, вечни момчета от време пожарено, вечни момичета, пламенни, каменни, зимите весели в жарките месеци, сините изгреви, лунните вечери, жива е вашата обич изгубена, вечно се срещат край вас, влюбени. Каменни, пламенни, арено знаменни, бронзови спомени стихнали в мрамори, млади останали в песните паметни, силни и хубави, бъднато влюбени. Празнични есени, пролети песенни, сините изгледи, лунните вечери, жива е вашата обича сгубена, вечно се срещат край вас, влюбени. Не късайте грейнали макове, цветята униват без корен, макът е хубав сред макове, човекът сред хора. Не стреляйте флипнали птици, о, нека догонят простора. Загива самотната птица, човекът не може без хора. По широкия свят има истина стара. В живота е нужна любов и надежда и вяра. По широкия свят има истина стара. В живота е нужна любов и надежда и вяра. Не късайте грейнали макове, цветята умират без корен. Макът е хубав сред макове, човекът е нужен на хората. Летят ескадрони и вятър догонва легенди и песни за Ваня и Зойка. Няма за руската тройка преграда, млад е светът и планетата млада. По пътища прашни Андрюша и Саша запяват Катюша и крачат безстрашни. Няма за руския порив преграда, млад е светът и планетата млада. Момче и момиче към изгрева тичат, прегръщат ги не повтарят, обичам. Няма за тяхната радост преграда, млад е светът и планетата млада. Летят ескадрили в просторите сини, летят синовете, красиви и силни. И няма за руското чудо преграда, млад е светът и планетата млада. И още един поздрав към вас с авторско стихотворение Янка Кабакчиева. Говори майката, аз имах син, мъничък син, житното злато, лучият син, червенки макови в снопови ярки лъчи, се отнеста към ясните детски очи. То седи в крибатчето и протяга ръчичко към хлумчето. Той иска и него да стигне. Тихо чакай, пейха, синя мой, и тогава целият свят ще е твой. А после, после дойде войната. Гърдът ни гореше, гореше и нашата улица. Небесната вой разкъсваха самолети. Бомби, бомби, след бомбата бомба лети. Аз в подземия крия в детето си, но смъртта моят мъничък син похити. Аз сама видях всичко. Къс метал. Помня как ясните детски очички синевата завинаги гаснеше. На устните пърхаше шепот, както пърха простреляна птичка. Умираха, синееха топлите детски ръкички. Аз сама
малка яма изроби и го сложите земята студена. Кой, кажи, е виновен? Може би има зрънце вина и в мен. И отново аз имам син. Мой втори син, покриш любовта си, подариш му долини и равнини, а на тебе, човечество, поднесох най-скъпия дар – човек. Но ако някой отново дръсне да запали света с нова война, сега аз ще кажа не, не! И ви всички хора, нека кажем не, не, никога, никога повече война. Всичкото и аз изпитах с кръвта и ума на сърцето си. Аз, майката, говоря света. Позволете ми да поканя професионален фолклорен ансамбъл Искра. Пречитали сте Искра Велико Търново. Ти пасвия ти. Йо!